Кайро е най-големият мегаполис на африканският континент, където древната история и съвременният живот се преплитат. Хургада е рай за любителите на слънцето с над 360 слънчеви дни в годината. Плажовете с фин пясък и кристално чистите води на Червено море ви очакват. Хургада е известна с прекрасните си пясъчни плажове и плавното влизане в морето, идеални за семейства с деца. В Кайро се намира Египетският музей, дом на над 120 000 древни артефакта, включително златната маска на Тутанкамон, истинско съкровище в сърцето на града. Шарм ел Шейх. Тук можете да се гмурнете в подводния свят на Червено море и да откриете цветни корали и екзотични риби. Подводното приключение ви очаква. Кайро е известен с оживените си улични кафенета, където местните се събират за ароматен чай и наргиле. Александрия е основана от Александър Велики през 331 година преди новата ера и бързо се превръща в един от най-важните градове на античния свят. Историята тук оживява на всяка крачка.